Айде, добре дошъл. Добре се видим. Чакай малко, обърни се. И я да се представиш кой си. За всички. Как се казваш? Кирил Стоянов Белчев. Роден? Ian, qu'est-ce qu'ils comprennent ces Américains à part le rock et le На qu'est-ce que tu croyais? коя Devenir comme ça, tu es l'américain. 52 година. Кога си работил в Зафирово и като какъв? Tu es napolitain. 79-та, февруари месец. Сентан, 83-та. Беше свещеник. Желая ти хубава вечер с нас. Някъде да си намериш место. Я да се представиш сега. Как името? Симов. Симов. Роден? Кога си роден? 40-та година. Кога? 20 септември. Да, 21-ви. 21 септември. Кажи ми какво те свържа с Зафирово. 3 години бях там учител. От? Горе-долу коя година? Ами 70-та до 73-та. Не, 60. Не, 66-та до 69-та. До 70. Желая ти хубава вечер. Айде. Благодаря. Тук ли сме? Приличат си обаче. Това са Марготи и Маргита. Здравейте, честито тържество. Много се радвам Добър вечер и добре дошла. Благодарим. Благодарим от сърце. Да се представиш. Ще се поздравяваме тази вечер. Ами Цветанка Митева, живуща в Плевен, родом от Зафирово. Кога си родена? Кога си родена? Родена съм на 6 април 1947. Къде? Започнала съм 70-те. В село Зафирово, нали? Отроче, да, на родители Петър Атанасов Петров и Николина Петрова Венкова. Желая ти хубава вечер. И на вас весело настроение и всичко. На ти. Щастливо. Това е? Това е съпруга ти. Ами то тук постоянно ми се Чакай. Това е твоя съпруг, вероятно. Да, съпругът ми, аз се извърши. Той си прави операции, лявото на операцията. Ами хубава вечер, тогава няма да го разпитвам, защото той не е от нашето село. А това, откъдето е жената, там е родата. Това момичето е... Марго, добре дошла. Искам да целувам. Марго, да се представиш на камерата. Маргарита Стоянова, 58 набор, родена в село Зафирово, живее в град Силистра. Хубава вечер ти желая. Благодаря. Добър вечер. Айде, първо ще... И аз сега ще мислех да дойда. За камерата, аз ще сложа дълги. За камерата само да се представиш. Коя си? Стефка, съпруга на Пехел. Христова. Стефка. Добре. Печел? Как се казваш? Кога си роден? 6-7-73-та. Къде? Село Зафирово, област Силистра. Работиш и живееш къде? Пенсионер вкъщи съм. В? Вкъщи. Къде? Силистра. Силистра. Желая ви хубава вечер. Благодаря, подобно. Заповядайте. Къде да тя? Да, почина. Малко дето като се прозира след влака. Да. Кой Гошо? Гошо е... Майка уния да Гошо, добавя, работи с Янтони, къде работи? Да, като знама, дето като се родираха с влака. Здравей. Я да се представиш на камерата, аз не те познавам. Тихомир се казвам. Откъде? Тодоров. По-голям коли, Иван От Деленките съм тук живее. Какво е общо с Зафирово? Аз съм от Зафирово. От Зафирово? Да, съм на Тодор Иванов Димитров внук. Да. Ти познаеш Чичо Миколио. Никой. Той се е в Старчевския, в Деленките. Баща ми е Гошо, другия му брат е Иван. На водното работи. Кога си роден? 1971 година. Къде? В Силистра. В Силистра. Да. Работиш? В Чехия съм в момента. Желая ти хубава вечер. Благодаря.
Добре дошъл. Къде сме? Чакайте малко сега. Къде сме ни? Само да се представиш на камерата кой си. Всички записвам, да. Славчо Гендов се казвам. Кога си роден? 58 година. Да. Кога? 29 октомври. 29. Работиш? Пенсионер. Вече пенсионер. Живееш в град Силистра. Да. Желая ти хубава вечер. Ето Тошо е там. Къде? Къде? Кой Тошо? Добър вечер. Добър вечер. Да се представите на камерата. От Зафирово ли сте? Не, съпруга съм. Негова съпруга. Ами желая ви хубава вечер. Да се представиш. Аз се представих. Кой? Коко. Свято. Какво общо с Зафирово имаш? Първи ден съм изкарал там. Значи си роден в Зафирово или си първите месеци там? В Силистра, но не всека първи 7 години съм изкарал в Зафирово. Да. И къде живееш и работиш? Областно дирекция земеделие Силистра. И живееш в Силистра. Живея в Силистра, да. Майка ти е Стефка от село Зафирово. Добре, значи ще ни правиш представяне. Ясно. Майка ми е Стефка Колева. Да разберем, нали, какво общо има с Зафирово. Добре, значи майка ми е Стефка Колева от Зафирово. От село Зафирово. Добре. Добре дошъл. Добре заварил. Да се представиш на камерата. Любен Дашев, България, Силистра. Роден 1959 година. на 17. На 17 август. Живееш и работиш. Живея и работя в Силистра. Желая ти хубава вечер. Мерси, подобно. Първо с него. Добре дошъл. Добре заварил. Да се представиш на камерата. Какво да кажа на камерата? Да ми кажеш кой си, кога си роден. Казвам се Петър Борисов Дашев. Роден съм на 11 януари 1966 година в село Зафирово. Работиш и живееш в момента. Работя и живея във Варна. Желая ти хубава вечер с нас. Благодаря ти подобно. Здравейте, добре дошли. Вие сте сигурно съпругата. Откъде сте? Живея във Варна в момента и работя във Варна. Желая ви хубава вечер. Как да се представим? Семейство Димитров или? Добре дошла. Да се представиш на камерата, която не те познава. Кой ли е познава? Екатерина Димитрова. Така, родена. Родена на колко? На 29 декември 70-та година. Какво те свързва с Зафирово? Кой е от Зафирово? Майка ми. Къде живееш и работиш? Зафирово. Желая ти хубава вечер. Благодаря. И мен ли ще изпиташ? Да се представиш на камерата. Кака ти Славка от село Зафирово. Друго? Родена. Родена 12 март 1944 година. В момента къде си? Къде живееш? С съпруга си живеем и в Богданци. Бяхме граждани известно време, но Вие сте си пак граждани. демокрацията навърна на село. Желая ви хубава вечер. Благодаря. Добре дошъл. Да се представиш на камерата. Георги Димитров, Кога си роден? 39-та. Година? Кога? Април месец. Кога? На 7 април. Какво те свързва с Зафирово? Моя жена с детски. Съпругата, дали? Съпругата, после там съм завършил основното образование. И мисля, че и работи в Зафирово. Работих като магазионер. Точно така беше. После ДГС-то, като се обединихме, отначало го хванахме. Вие започнахте да го основавате, нали така? Желая ти хубава вечер. Заповядай.
Да се представите на камерата. Приятно ми се казвам от Зафирово. Кога сте родена, госпожа? На 30 август, 62-а. Къде сте в момента? Къде живеете иначе? Живея в Силистра, но в момента живея временно в Брюксел с децата си. Имаш колко внучки? Имам 2 прекрасни внучки и 4 прекрасни деца с зети и снахата. Желая ти хубава вечер. Благодаря и аз, докторе, за мен е удоволствие да присъствам на това прекрасно тържество и за мен. Зафирово. И за мен. Аз съм от Зафирово родом. Благодаря. Докторе, щях да дойда по-рано. Кажи кой си на камерата, защото не те познавам. Николай Иванов, 58 година. На кой август? 5 август. Живееш и работиш в? Работя в Силистра. А откъде си роден? Къде си роден? Желая ти хубава вечер. Благодаря. Добър вечер. Да запознаете камерата с вас. Добре дошли. Благодарим. Да кажете коя сте? Надежда Петрова от Зафирово. Да, кога сте родена? Родена съм на 8 март 1945 година. Къде живеете в момента? Живеем в Силистра. Весела, хубава пенсионерка. Да. Желая ви хубава вечер. Да, благодаря ви. Заповядай. Айде да се представиш. Йосиф Нейков Денев. Зафирово роден, 54-та, пенсионер. Друго какво да кажа. Желая ти хубава вечер. Мерси. Здравей. Сега кажи как се казваш. Георги Иванов се казва. Кажи кога си роден. На 28.11.55. Живееш и работиш в Силистра. Силистра, да. Хубава вечер ти желая. Мерси. Добре дошли. Да се представите на камерата. Стефка Савчева. Кога сте родена? На 22 август 1948 година. Къде? Село Зафирово. Сега сте? Сега съм в град Силистра. Тук живеете? Да. Вече сте пенсионерка. Отдавна. Желая ви хубава вечер. Благодаря. После ще благодарим и на вас. Добре дошла. Здрасти, Пенка Димитрова, родена на 6 февруари 1961 година. В къде си родена? В Зафирово. Къде живееш и работиш? В Силистра живея и работя, в село Маги. Хубава вечер ти желая. Добре дошъл. Казвам се Костя Димитров. Роден съм в село Зафирово. Коя година? 97 година. Кога? 50 август. И си учил Зафирово. 8 клас си учил Зафирово. А сега живееш и работиш? Работя на село. На село. Хубава вечер ти желая. Тези деца? Това е дъщеря и малката. Здравейте, деца. И добре дошли при нас. Добре дошла. Вечер, благодаря. Кажи сега коя си? Кога си родена? 18 януари 64-та. Къде? Град Русе. Град Русе. Да. Къде живееш и работиш? Село Зафирово, работя в Пушна главница. Желая ти хубава вечер. Добре дошла. Да се представиш сега коя си? Маринка Савова Иванова. Да. Кога си родена? 6 септември 1942 година. Къде си родена? Село Дунавец. И къде живееш сега? Зафирово. Хубава вечер ти желая. Валентин Продонов, село Зафирово, 29 август 60 година. Къде работиш? Община Главиница. Къде живееш? Зафирово. Желая ти хубава вечер. Благодарим. Кажи как се казваш? Митко Гатев. Да, кога си роден? 51. Година кога? 51 декември. Декември. Не само не си имам поздравял 14 декември. Поздравявал съм Сестрата те. си е побъркал, като си съобщил рождения ден, 20 човека извънят.
Викаме пил, къде познавате. Добре, желая ти хубава вечер. Да, благодаря на вас. Добре дошла. Мерси. Ти коя си? Аз съм съпругата на Митко Иванов. Хубава вечер. Мерси. Абе, минавай, аз ще минавам. Познаваш ли? Съпругата ми. Не я познавам. Що не я познавам? Нека съпругата на доктор Савчев. Докторе, да се представиш на камерата. Добре, аз съм доктор Савчев. Откъде си? Приятел на доктор Маринов и съм от село Зафирово. Кажи ми кога си роден? 11.10.1951 година. Къде работиш и къде живееш? Живея в Силистра, работя на частна индивидуална практика като хирург. Докторе, желая ти хубава вечер. Благодаря. Ама той всичкото си... Кажи коя си. Тук ли да ти кажа? Емилиянка Тодорова Маринова. По баща Сородиева. Родена в село Зафирово. Кога? На 17 октомври 1951 Работила си къде? Работим в природо-математическа гимназия. Завършила съм в някога в Станкетин Брод, учителски институт. В момента пенсионерка. Лятото пребивавам на Ветрен на вилата, а пък зимата в Силистра. Желая ти хубава вечер. Благодаря. Добър вечер. Да се представиш на камерата. Що? Да, всичката каменаха. Да кажеш коя си, кога си родена, къде. Що? За всички е така. Заради страницата. Ама не мога да видите 20 долари? Да, записвам. 21 декември 1951 година. Къде си родена? Село Зафирово. Село Зафирово. Къде живееш, къде работиш? Ами живея в Силистра. Имам 2 деца, имам 3 внука. Желая ти хубава вечер. Благодаря. Който съм името си да кажа? Да. Константин Георгиев Костадинов. Кога си роден? 19 май 1952 година, село Зафирово. Къде живееш, къде работиш? Живея в Силистра, пенсионер. Желая ти хубава вечер. И накрая, доктора.